Казвам се Благовеста Кенарова. По професия съм инженер, компютърджия. В момента работя от 18 години в банковия сектор. И извън служебните ми ангажименти си имам граждански интереси. И именно това е защита на природата и на човешките права. И по отношение на човешките права, имам вече опит с конкурс за есета сред средношколци, другите до мен. Именно защита на различните, против дискриминацията и против хомофобията. Сега ще има трето издание. Първо имаше едно експериментално, което си направих труда по Фейсбук да пусна с хора, които не познавах, и се състоя в две ромски училища в Ямбол. Беше много вълнуващо, дори имаше интерес от американски журналисти за този конкурс. След това ми дойде малко повече кураж и вече имах, така да се каже, опита. Позволих си да кандидатствам с проект в банката, където работя, фондацията, и стана. Много хубави есета се получиха, сега имаме второ издание, публикувам го във Фейсбук, навсякъде където мога, обикаляме, имаме си стратегия по училища, ученици, родители. Мисля, че вижте, темата си заслужава, защита на човешките права. И моето впечатление, т.е. моето убеждение е, че това трябва да става в по-ранна възраст, тъй като в България съществува дискриминацията. Съществува и хомофобията. Това са... Трудно може човек на възраст да бъде променен. Но ако се започне в по-ранна възраст, това би било успешно. Аз така съм оптимист. Първото есе, което получихме, беше от едно момиче от Гоце Делчевско, написано на тетрадка с поле и с редове листове. Тя дори няма компютър. И беше дала за връзка един телефон. Аз толкова много се впечатлих от това, което тя беше написала, че реших да изобада по телефона да потвърда, че е получено есето. Първо се обади баща й, разпита ме за всичко и чак тогава ми даде да говоря с нея. Тя с българка с турско име. Което означава, че което ме убеди още един път, че има смисъл от такъв един конкурс. А втората кауза, това е защита на природата. Аз като повечето софиянци, може би и не само софиянци, обичам Витоша, обичам горите, обичам чистия въздух, обичам чистата вода, обичам чистите хора с чисти мисли. И с Томата не съм се познавала преди да започнат всичките тези протести, които бяха в защита на Витоша и против закона за горите. Ние всъщност първо през социалната мрежа се запознахме и после на протестите. И всъщност Томата някак си стана естествен лидер на... естествен водач. Водач е силно казан, но лидер. Защото той беше човека, на който всички вярваха. Когато Томата трябваше да каже нещо, всички млъкваха и слушаха със внимание, защото знае, че той ще каже компетентно, точно, безпристрастно. И това, което съм написала и в представянето си, Томата не е човека, който критикува сам. Той винаги предлага решение. Мисля, че модерният човек и гражданин, той трябва да има мнение и визия. Не може да застане с критиките и да иска нещо да се случи, ако той не знае какво да очаква. Не може да тръгнеш за някъде, без да знаеш за къде. Нали? Малко нещата не са истински така и не са сериозни. Освен това, Томата в социалната мрежа много сериозни анализи прави и пуска информации. Всъщност, аз няма да излъжа, ако кажа, че основно от него се информирам за това, което се случва. Много пъти се случва да проверя някои неща, в смисъл не защото не му вярвам, а за да разширя, ако ме интересува повече темата. Не съм имала случай до сега, в който да съм била подведена. И в интерес на истината, когато, понеже аз през работно време нямам Фейсбук и лична поща, то се случи да бях в отпуск, при това, може би, вашия конкурс не е от сега, нали, аз просто не съм знала за него. И по време на отпуската видях и въобще не се замислих, че Томата е човека, който трябва да бъде номиниран и отговаря на тези условия. И някакси естествено се получи подкрепата за него, мисля, че това е много показателно. Защото тук не става въпрос за някаква агитация, за някакви измислени познания, позиции или хора, които са нечии или привилегировани, или за лобисти. Става въпрос за хора с интерес за запазване на природата.
Но това не значи, че те не са модерни хора и нямат визия за едно модерно развитие. Но в никакъв случай не е за сметка на природата и за сметка на гражданите. Сега Томаш ще каже повече, защото аз, както казах, аз съм от гражданите. Това е моята гражданска позиция. Аз не съм достатъчно компетентна, но не е и нужно да бъда достатъчно компетентна. Един гражданин с позиция, той трябва да знае какво се стреми, какво иска и от кого иска да го чуе, ако се усъмни, може да чуе и друго мнение, но той трябва да следва и да защитава каузата, за която, в която вярва.